А сега пък ще говорим за музика. Нейната звезда изгря в края на 90-те. Прави фурор както на българската, така и на сръбската сцена. Нейното име е Рени. Тази седмица тя пя пред хиляди зрители в зала 1 на НДК с сръбската легенда Лепа Брена. Този концерт разбуни духовете и разпали десетки слухове в социалните мрежи. С Рени разговаря Юлиан Стоянов. Здравейте от емблематичната и все още празна зала 1 на НДК. Само след малко две певици, приятелки с над 20 годишно приятелство, Рени и Лепа Брена, ще излязат рамо до рамо именно тук, на тази сцена. Залата събира най-малко 3800 души. Всички билети са разпродадени отдавна. Дори и тези места, от които гледката ще бъде двете певици в гръб. Сега сме зад кулисите. Знам, че Лепа Брена и Рени са тук 3 часа преди концерта, за да минат през грим, прическа, една репетиция набързо. Сега отивам да видя дали са готови вече. Рени, здравей! Здравей! Най-красивите цветя за най-усмихнатата и чаровна певица. Вау, прекрасен букет! Много ти благодаря! Прекрасна. Как си, има ли вълнение, притеснение? Или вълнение, вече си... винаги има вълнение. Независимо пред каква публика и колко голяма е залата и сцената, винаги вълнение има. След малко с Лепа Брена излизате на сцената. За кой път ти е с нея да пееш? Много пъти сме били на една сцена с Лепа Брена, но концертите в България са общо 3. Разкажи малко как се запознахте с Лепа Брена, каква връзка имате с нея? Да, трябва да ти кажа, че всички сръбски изпълнители, с които сме били на една сцена, всички се държат абсолютно естествено и нормално. И аз неведнъж съм казвала, че колкото е по-успял човек, толкова по-нормално се държи той. Съвсем приятелски. Всички бяхме заедно на една сцена. Наричате певицата с най-широката и красива усмивка, най-лъчезарната. В днешно време обаче сега какво те кара да се усмихваш? Всичко ме кара да се усмихвам. Трябва да се усмихваме. И аз разбрах през годините, че колкото повече се усмихваш, толкова повече вратите ти се отварят. Кажи сега, преоткри ли любовта? Има ли някой до теб? Не, сама съм. Но съм забелязала, че успешните жени в България трудно намират своите половинки. Мъжете се страхуват, може би, или имат някакви комплекси от по-успялата жена. Човекът до мен, който трябва да е, може би трябва да е и по-успял от мен, за да няма комплекси, въпреки че аз не се опитвам да комплексирам никой. След всичко, през което си минала обаче, можеш ли пак да се влюбиш опасно? Дано този път да не се влюбвам опасно. Наистина ли едно време в Сърбия на участие си получила такъв бакшиш, че си купила 2 апартамента? Това го чувам от теб. Така ли? Да. Направо ме изненада. Коя е най-абсурдната клюка, която си чувала или чела за себе си? Много са. В последно време дори се пишеше, че съм щяла да си намаля бюста специално за концерта на Лепа Брена. Аз съм, може би, единствената, да не кажа единствената, една от малкото поп-фолк певици, която съм с абсолютно естествен бюст. Постоянно се пише силиконовата певица, което ме дразни, разбира се. Наскоро също така прочетох, че съм си била сменила цялата физиономия. И от филари не съм приличала на себе си. Това също е абсолютна лъжа. И ето такива нещица. Нараняват ли те тези неща или вече за толкова години преминават? Не, изобщо не обръща внимание. Смея се на тези неща. Чик-чик-чик, погодиш, да ми тръбваш, да ми... А вярно ли е това, че Лепа Брена в най-труден ти момент ти е дала някакъв приятелски заем 50 000 евро? Не.
Добре, разчистихме всички слухове тогава. Успех ти желая, ще бъда в публиката, ще пляскам най-шумно, ще пея най-много. Да ме подкрепеш. Ще те подкрепим, ще стискам палци. Само песма моя чуде се.